Слизам от срещата, която в момента се провежда при министър-председателя. На срещата участват както аз, министър на правосъдието, заместник главния прокурор, който в момента изпълнява функциите на главен прокурор по заместване, представители на всички служби за сигурност в държавата, представители на всички структури на МВР, които имат отношение към темата. Темата е взрива, който вчера беше осъществен по отношение на автомобил, в който се движеше главният прокурор на Република България, както и мерките, които следва да се вземат за подобряване нивото на сигурност на представителите на държавата, охранявани от Националната служба за охрана. Това, което мога да кажа, е, че имаме много насоки. Разследването тече. Подробности може да изнесе по темата прокуратурата. Има няколко важни неща, които искам да отбележа. Очевидно е, че нивото на сигурност на автомобилите и техническите средства, с които разполага Националната служба на охрана, трябва да бъдат завишени, защото в случая това, което се оказало решаващо, е бронировката на автомобила, използван от главния прокурор. Тук подчертавам, че това е автомобила с най-добра защита, с който в момента разполага Националната служба на охрана. И именно тази добра защита е довела до това конкретното взривно устройство да не може да пробие бронята на автомобила и да проникне в кокпита, където са се намирали пътниците. Безспорно е, че Националната служба за охрана трябва да бъде снабдена както с надежни модерни автомобили. Подчертавам, че последния, който се ползва в момента е на разположение на държавата от 2012 година, което е абсолютно недопустимо, така и с технически средства съвременни, които да обезпечат сигурността на охраняваните лица. Това ще бъде направено посредством една работна група, която сега се сформира с заповед на министър-председателя днес. Нейните задачи ще бъдат както да обедини цялата информация на службите за сигурност, за да може да се стигне до извършителите, евентуално поръчителите на взрива, който беше осъществен вчера, така и да се избегнат подобни действия за бъдеще, насочени към който и да е представител на държавата. Това, което мога да ви уверя, че държавата със всичките си възможности ще направи необходимото да бъдат разкрити и наказани извършителите на този акт. Има протокол за взаимодействие, този протокол е спазен. Към момента нямаме данни да изтекла информация, естествено това се проверява. Има много варианти да бъде проследен маршрута на автомобила и следваме всички възможности да бъде проследен маршрута на автомобила. Господин министър, с каква информация разполагате? Вие има ли пострадали служители на НСО, дори и леко пострадали след инцидента? Както казах, няма пострадали. Вида на взривното устройство не позволява да се преодолее защитата на този конкретен автомобил. Ако това е бил обикновен автомобил и е имало директно попадение, каквото случай е нямало, да, биха проникнали осколки, биха били поразени пътниците в автомобила, но нивото на защита на този автомобил е по-високо и това взривно устройство, дори да имаше директно попадение, не може да причини щети на пътниците в купето. Със семейството си ли е пътувал главният прокурор? Не искам да коментирам подробности в тази посока, не е бил сам, да. Разследването се води от прокуратурата и следствието. Това, което ние декларирахме, е, че всички служби за сигурност, всички оперативни служби в Министерството на вътрешните работи ще използват пълния си ресурс, за да се стигне до откриване на извършителите, евентуално на поръчителите на този акт. Ще се направи цялостен анализ, така че да се подобри нивото на защита във всеки аспект на лицата, които защитава Националната служба за охрана. При пълно взаимодействие, включително ще се прегледат инструкциите и протоколите за взаимодействие, за да се оптимизират максимално. Всяка заплаха, отправена до държавник от ранга на главния прокурор, който е под охрана на Националната служба за охрана, се проверява изключително внимателно от всички служби, които имат отношение към това, независимо каква е заплахата и каква е степента на нейната сериозност на примависта. Всички заплахи, отправени към господин Гешев през годините, са проверявани, взимани са съответните мерки и определено нивото на защита, което НСО прилага по отношение на него. Действително, това е заплаха към държавността, но тя не се дължи на действие или бездействие на служебния кабинет. Преди малко ръководителя на НСО благодари на служебния кабинет, че са поръчени 3 нови бронирани автомобила за първи път от години назад. Така че нивото на техническа обезпеченост на службата не е следствие на действие или бездействие на служебния кабинет и е добре политическите сили да си дадат сметка, че Националната служба за охрана трябва да бъде оборудвана с максимално модерна техника, за да може да противодейства успешно, защото всяко посегателство срещу охранявано от службата лице е посегателство срещу държавността. А на работното съвещание обсъждана ли е смяна на шефовете на службите? Не сме коментирали този въпрос и към днешна дата той не стои на дневен ред.
Един последен въпрос. Как ще коментирате някои хипотези в интернет пространството, че атентатът едва ли не е режисиран и Иван Гешев сам си е сътворил това нещо, за да излезе чист от някакви твърдения? Във всеки един атентат или заплаха за атентат ние подхождаме с необходимата сериозност като към абсолютно реално осъществено действие. Достатъчно сериозно е това действие и целият ресурс на държавата в момента е впрегнат да противодейства максимално ефективно, да стигне до извършителите и до поръчителите на това действие. Благодаря ви.